Здравейте, палки! Аз съм Джето и това е следващия епизод от Teens. И днеска ще играем Аз съм атлет. Днеска е неделя и днеска Арк има рожден ден, както разбрах в клипа на Хелън. Жалко за Рекса. Той беше много готин. Тук Welcome to the... Супер, тук ми работи килима и аз пък кита. Ред! Имам една минута, ще лепна за малко една музичка. Да слушате през целото видео. Тон. Крис Колби. Момиче като мен няма работа с теб. Да, мерси за поканата. Те няма и за мен. Много като чакам. Момиче като мен и като Гери Никол. Беше до сега. Ако сега не ги преправата. Губи до сега. Те горе. Мразя. От първото ми дълго. В този кит го мразя хора повече не игри. Къде беше до сега? Аз с малко хора ще заминавам, тъй че после по-късно ще окача клипа, тъй че... Чакай. Добре дошли в Лаглион, най-тъпия сървър на света, който е и досаден. Аз след обеда няма да съм си у дома, ще ходим с мама някъде на Нина приятелка, заминаваме. На разходка ще ходя. Лего, искам да се сетна спална. Къде се кубите сега? Няма съндък. Тия умници, как са ми го скрили под краката? Майко, никой ли не ме харесва тук хора? Много тъпо са направили сървъра вече. Сложили са ни копаци и не можем да обличаме чужди брони. Ох, Лаглион! Ето, казах ви, Лаглион играем. Най-тъп е сървър, по-тъпи от Байлион. Ау! Отвори са. Добро утро.
Ако открия зеления, сега ще го размажа отбой и оставаме аз и моето другърче ред. Ние сме двама на трима, тичи. Аре, бе, ред, къде се изгуби? Бяхме заедно, той ми изчезна из носа. Яко местенци, бе. Какво? Не, бе, ти нещо. Скрили съндъци. Много обичат да крият съндъците в Лаглион. Ти ще го наричам и аз. Сори, Хелен, за копирайта, но това си е Лаглион. Утре към 12. Не се чудите кой това, той е Валдморката, пише ми за утре. И най-сетне се научих да карам колело, хора. Не се следите, не може. Моя ги скилвал. Браво, моя. Аз тук докато се събирам ресурси, да дет мача. Чакай, сега 3 минути са минали. Има 6 хелф рефил. 6 хелф рефил. Бягам към спам, хора, защото като знам какво ще стане, винаги на трета минута в Survival Game има 6 health refill. Значи сега ще се възстановят честите. Дано да има хубави работи. И дано онзи простия син да не е там, че ще го убия. Не синде, зеления. Искам с моят човек, който... какво стана? Що не забива така? Хора, обясните ми защо забива като пия Лаглион. Хелани, играем в един и същ сървър, както се ви даде. Минавам стик, да кажем това върхам 3 блока. Чакай, тук имаше някакъв чест. Тук има чест, трябва да го видя. 2 минути. Къде беше, бе? Тук беше, мак. Грешна каравана, нали? Няма сандък. Как ти взели да ходим долу на спам? Аз останах сам срещу тя. Падай. Има багажа. Там е 3 кръг. Трябва да се редигна. Храна! Последен. Много добра игра. Беше си интересна. Той смятам да епизода. Аз съм Джетро, сте моите байлки и ще се видя да направя фейскам и довиждане. Ще се видим в следващия клип.